Беше ред, най-добрите в твоя нет. Беше ред, твоя нет. Най-добрите в Face и Google са беше ред. Номер едно в света са беше ред. Беше ред, yeah. Беше ред, твоя нет. Най-добрите в Face и Google са беше ред. Номер едно в света са беше ред. Сега е мой ред, че грея. Дигитална агенция с интелигенция, с суперпотенция, без конкуренция. От тук до Флоренция бачкат здраво с яки клиенти и идеи. Най-богатия във фейса. Глей ся, те са най-добрите умни гангстери в твоя нет. Сега беше ред на дневен ред. Интернет, мохабет, джипи поет, куплет след куплет. За беше ред, работа по мед. С богаташа, римата е наша. Дигам го чаша. Беше мед в твоя нет. Най-добрите Face и Google са беше ред. Беше ред в твоя нет. Номер едно в света са беше ред. Беше ред в твоя нет. Най-добрите Face и Google са беше ред. Беше ред са си напред. И в този тос куплет бърз като самолет, студен като сладолет. Дигитал, богаташа, своя път е извървял. С екипа му успял. Номер едно в БГ беше ред. Братле, и на клиентите ми е ое. Екстра качество на добри цени и добре ги запомни. Гангстери, нищо не става без идеи, но те са с точните в тази работа. Затова са number one в БГ и света. Баман, yeah. Беше ред в твоя нет. Най-добрите Face и Google са беше ред. Номер едно в света са беше ред. Беше ред в твоя нет, yeah. Беше ред в твоя нет. Най-добрите в Face и Google са беше ред. Номер едно в света са беше ред, yeah. Дойде и моя ред. Беше ред в твоя нет. Най-добрите Face и Google са беше ред. Номер едно в света са беше ред. Беше ред в твоя нет, yeah. Беше ред в твоя нет. Най-добрите Face и Google са беше ред. Номер едно в света са беше ред. Включвай твоя ред. Беше ред, yeah. В твоя нет, yeah. Беше ред, yeah.